Много лежерничко така. Много лежерничко започваме и малко по-късно. Здравейте, добре дошли на кафе вместо в 9:30, в 10:30. Но знаете, имаше едно забавене. Чухме какви са мерките, които съвсем скоро ще бъдат наложени от петък и ще касаят всички ни. Но аз лично смятам, че надали това ще спре вируса генерално, но със сигурност ще помогне на лекарите. Ние се ужасих от това колко много медици вече са заразени с COVID, изнемогва здравната ни система. Така е, затова лично аз подкрепя мерките, защото трябва да спасим лекарите в тази ситуация. И мисля, че сега е подходящ момент да отдадем почет на един от най-големите лекари, кардиолози и кардиохирурзи, професор Александър Чирков, сърцето на големия хирург на сърцата спря. Вчера той си отиде на 82 години. Познава го лично и то твърде добре и затова дори ми е малко емоционално да говоря за него, защото беше един от малкото останали от... Тоест един от последните от златната плеяда лекари от последните години. Той беше лекар наистина със световна слава. Човек, който предизвиква революция в медицината през 86-та година, когато прави първата трансплантация на сърце в Източна Европа на малки Иван от Кърджали. Това е тогава такава се че лекари, министри на здравеопазването от цял свят пристигат тук и не могат да повярват как в малка България се случва това нещо. Между другото, през 2003 година вече в неговата болница, която той създаде, Света Екатерина, той направи също трансплантация за първи път, както на сърце, така също и на бял дроб. Обичаше също да наднича и в душите на хората. Така много философски настроен човек беше, много вярващ човек беше. И наистина да благодарим за всичките животи, които е спасил, за всички ученици, които е създал и да пазим сега лекарите, които са негови наследници, негови последователи. Бог да прости професор Чирков. Така е, светла памет на професор Чирков, но наистина да пазим медиците си и ние самите да се пазим, защото не е безобиден на вируса, но обещали сме ви при нас да има настроение, да е ведро, да е хубаво, да чувате добри новини. Така че, Стаси, към теб се обръщам. Настанила си се на Блажев на мястото. Аз не съм Георги Блажев, както може да видите. Разликата може би в брадата най-вече. Забележи, надявам се поне. Не знам, горе в ляво някак си днеска на екрана ми е много по-красиво. Жоре, нищо лично. Жоре, пращаме ти целувки, те чакаме да се завърнеш при нас. Тогава аз ще се опитам да те заместя. И започвам, разбира се, с една много актуална новина, а именно номинациите за наградите Грами. За сега е така насрочено събитие, на което ще се случи церемонията. Той е 31 януари 2021. Водещ ще бъде водещия на The Daily Show Тревор Ноа. Чакам го с нетърпение, защото той е много забавен, така че сигурна съм, че ще се справи перфектно. Кой води в номинациите? Естествено, кралицата Queen Bee или Бионсе. Тази невероятна дама е номинирана в цели 9 категории. Номинацията, между другото, е за така, най-вече за нейния проект Black Parade, който по една или друга причина, освен, разбира се, с невероятните качества на самата Бионсе, тематиката е почит на афроамериканците и на всичко, което се случи през изминалите месеци, свързано с протестите за Black Lives Matter. Така че и тук няма да избегнем тази тематика. Единственото, което мен, нали, пак казвам, безспорни са качествата на Бионсе, но всички ще си задаваме въпроса дали причината не е в тематиката. Но пък друг чернокож изпълнител остана извън номинациите, The Weeknd, който се очакваше да бъде страшно номиниран. Той даже си позволи да обвини наградите Грами в корупция. Много интересно от негова страна. The Weeknd е страшно талантлив. Не трябва да си позволява такива коментари. Веднага след Бионсе се нареждат Dua Lipa, Taylor Swift и Roddy Ricch с по 6 номинации пък за различни категории. Албумът на Taylor Swift Folklore е създаден по време на пандемията. Значи, ако Бионсе до 31 януари стане и гей, ще ги спечели наградите със 100% сигурност. Гледай относно, пера. Относно, само виж, погледни. Ами да. Ние с перата. Не, аз много, много харесвам Бионсе наистина, но тази политкоректност във всеки такива вече мероприятия започва изключително много да ме дразни. Подкрепям те. А пък виждаме, че когато не мине темата с
цветнокожите, сега уикенд, сори, не си жена, брат, не си жена, няма как да стане. И така нататък. Да, виждаме, почваме да фащаме други лостове. Сега пък корупция, нали? Да. Бъдете доволни на това, което сега, нали, все пак грами, имате милиони, не се чак пък толкова една награда. Айде, голяма работа. Интересно, Дарко, колко са били категориите в началото, когато са учредени тия награди грами и колко са сега? Сигурно сега са поне 5 пъти повече. Е, това е защото също малко... за какво ли няма категория, като едно време Златния Орфей, който не се е бил, той не е спечелил награда. Е, ни копират Златния Орфей. Е, това е малко като с категориите на... Дето вчера Анди каза, нали, че Netflix ще почва да разбива Оскарите. Да. Пък сега, извинявай, преди когато са били на деветата церемония, нали, тогава Warner Brothers е имало най-много номинации. Тогава са били сигурно 5-6 продуцентски компании. Сега всяка една затъга, всеки един ъгъл на LA има продуцентска компания, сигурно. Mm-hmm. Но така, като сме на музикална тема, имате ли да кажете нещо по темата или да стрелям? Подкрепяме те, ти така стреляй. Стреляй. Да. Добре, като сме на музикална тема и като сме на тема Бьонсе, това аз искам да споделя някои неща, които се случиха пък в неделя, когато бяха раздадени американските музикални награди. Големият победител, естествено, няма как да не го споменем, Тейлор Свифт, която си тръгна с статуетката за най-добър изпълнител и заедно с още две, по още три, така, по три статуетки получиха също и Уикенд. Така че въобще да не се оплаква, да не се оплаква, че немал съм бил грами. Предишни години имаш. Айде, моля ти се. Нали? И моя любимец в кавички, защото аз не разбирам музиката на това момче, макар че има някои неща, които са хубави. Джъстин Бибър, той също е с три статуетки. Да, ето и Юлия ме подкрепя в тази. Ти си чистен критик, бе, Дарко, бе, добре, добре, харесва ми, давай. Но пък има и един много сериозен скандал, свързан с изпълнението на Дженифър Лопес. Дженифър Лопес изпълни две песни заедно с Малума. Това са песни, които те са написали към филма «Омъжи се за мен», където заедно си и партнират. «Marry Me», песента «Party» и «Lonely». Сега, изпълнението, което тя е направила на сцената на американските музикални награди, изключително, някои критици забелязват, че изключително много прилича на едно изпълнение на Бьонсе от 2014 година на наградите Грами. Тоест, не само прилича, ами казват, и двете развяха мокри коси по сцената, и двете изпълниха хореографии, и двете се изглеждали по абсолютно същия начин. Сега въпросът е, тогава тя е била с Джей-Зи, Бьонсе, Queen B е била с Джей-Зи. Те имат няколко деца, между другото. Пък Дженифър Лопес сега е била с Малума. А те пък нямат деца помежду си. Това ли е разликата? Това е единствената разлика. Да, но Малума с кой ли не направи дует в последните месеци? Значи всичките тези жени го желаят много. С кой ли не направи дете, вече сега тук се гръмна. Аз се чудя дали, тъй като е невероятна имитация, много общи неща, дали не е умишлено направено. Сега, има нещо такова, защото те са се свързали с продуцентите. Това според мен е три нарочно, за да се говори, да се коментира, да се дразни взаимно. Няма начин да не знае. Това са големи звезди, това са огромни екипи, които така. Но това, което сега се тиражира като повод, като повод за тази имитация, е, че Джей Ло искала да отдаде почет към Queen Bee. Кралицата. Аз искам да ви кажа, че изпълнението много прилича на известния музикален перформанс Crazy Horses, който, предполагам, знаете, ни доста съблечени дами танцуват по такъв начин. И по-скоро си мисля, че проблема е, че и Джей Ло и Бион се имитират от един и същи друг. И не мисля, че някой има патент да танцува върху стол по боди. Ама сега има и нещо друго. Да, тази хореография, която преди малко видяхме, изключително много прилича и на един великолепен филм с Катрин Зита Джонс, който се казва Чикаго. Да. Така че въобще така, да не пипат Дженифър. Така че винаги има един първоисточник. Айде да не се връщаме до кабаре и Лайза Минели и така нататък. Да, точно. Да. Така че. Много почет има. Явно искала да отдаде почет към няколко емблематични неща в изкуството. Аз искам към Гери малко почет, защото не спряхте тая част на панела да говори. Айде малко в другата половинка да отидем. Айде да ги чуем. Благодаря ти, Гала, и аз ще си говоря за женските права, пък вие ще прецените дали е редно или не е редно. Сега, в страните, азиатските страни и в Япония по-конкретно, има нов закон, който позволява на дамите, които са в месечен цикъл, да бъдат отпуск за няколко дни.
как го приемате? Как го приемате? Никой нищо не ми каза слушалката. Да, но... Явно няма да ме пуснат отпуск. И на нас не ми каза. Няма да работата. Никой не ми отговаря, но аз ще им разкажа, за да се ги убедиме, че може би понякога ни се налага. Оказва се, че в азиатските страни това е нещо нормално, дори в страни, в които се счита, че цикълът е нещо мръсно и срамно, като в Индия. В Индия, не знам дали знаете, че се забранява на дамите в тези дни от месеца да правят храна или да докосват други хора, но все пак явно има толерантност към тях и им се позволява да отсъстват от работа. Разбира се, това води до много противоречиви и феминистки настроения от сорта. Да, това е подкрепа към жените и другото не, това е дискриминация. Защо на жените ще им се дава този отпуск? Нали, те са по някакъв начин различни. Терминът медицинския се казва дисменорея, което е много болезнен месечен дамски цикъл и наистина, така да уверим мъжете, може да ти се случи да не можеш да станеш от леглото. Да, да. Дарко, разкръсти си ръцете, ако обичаш. Да, слушам те внимателно. Да, продължавай, продължавай. Аз, Гери, само едно съм, не съм съгласна. Защо само по време на цикъл, знаеш ли колко жени имат предменструален синдром, което е още една седмица. Има и следменструален. И следменструален съм. Да, просто мисля, че трябва да е малко по-дълъг период. Равни. Добре, тогава. Хайде тогава сега и ние почваме да се борим за равни права на мъжете и жените. Скоро си спомням, че говорихме, че мъжете имат цикъл. А между другото, така, аз бях по тази тема. Така. Е, Жоро, за това сме го пуснали. Ето. Обаче не знам доколко това е в подкрепа на жените в Япония. Между другото, тези отпуски, които те си взимат, ако си взимат, не са платени. Да. И в Япония, между другото, те са тотални работохолици. Аз ви казвам вчера, че съм влюбена в културата на Япония, във възхищението и пиетета към красотата. Обаче, това е нация със страхотни проблеми по отношение на работохолизма. Една четвърт от компаниите искат хората месечно гала. Ти искаш тук тимбилник, не знам си какво. Там компаниите искат да имаш 80 часа извънреден труд, допълнителен месечно. И даже хората умират на работните си места. Има термин, и в Япония има термин, да, кароши. И даже вече хората там работодат, т.е. правителство, обмисли все пак малко да бъде намалена работната седмица и да има промоционален петък. Знаеш ли какво значи това? В петък хората да си тръгват, служителите, в 3 часа след обяд. Как се зарадва продуцентката в слушалката ми? Много така някак си в Япония, не, това е сериозен проблем. Когато в Япония ти излезеш в полагаемия се 10-дневен отпуск, ти изпитваш чувство за вина. Там е ужасно. Продуцентката ти се зарадва, защото забраниха официално тимбилдингите и вече сега ще казва, аз искам да ви заведа обаче. Ето виж, не може. Аз мога да реша японския проблем много лесно, хора. Давай, много лесно. Японският проблем се решава с Фьодор. Знаете ли кой е Фьодор? Руско име. Фьодор е хуманоид Достоевски. Робот с впечатляващи размери. Височина 1,80 с 160 кг тежест. Сериозен робот. Той може да изпълнява най-различни функции. Той може, ако щете, да борави с гаечен ключ, с оферка. Не е за пропускане и качеството му, ако падне, да може да се изправи сам. Все пак с тия килограми би било трудничко. Фьодор се използва на Международната космическа станция за някои дейности и мисии, които са твърде опасни за космонавтите. Излетял е там през 2019 година. След 12 дена е бил пенсиониран, кацайки на Земята, тъй като космонавтите не са били особено впечатлени от неговите качества. Но, тук има едно но. Фьодор, естествено, като всички нормални хора и роботи, може би аз не влизам в тази сметка, си има профил в Twitter. Той продължава от Земята да пише в този профил. В този профил, между другото, не се изказва много ласково за нашего брата човека, като казва, че за разлика от робота, хората на Международната космическа станция, а може би и не само там, си позволяват да нарушават дисциплината, позволяват си да пият алкохол, пък и на всичкото отгоре нито един робот няма да се кандидатира в Руската дума, което е техния парламент. Много хора са почти сигурни, че зад профила в Твитър на господин Фьодор стои Дмитрий Рогозин, който е шеф на Роскосмос и който хич не е доволен от изказванията на някои от космонавтите, които са на Международната космическа станция, а именно става въпрос за Максим Сюраев и Александър Самокодяев. Максим
Чураев е казал впечатлен много от това, което направи Илон Мъск последно време с неговите космически експерименти, че Русия изостава, за съжаление, от останалите, от Америка и в случая от Мъск, поради което може би е възникнала тази вражда между тях двамата. Но при всички случаи виждате Феодор, който не употребява алкохол и няма намерение да стане депутат. Чуда се, дали пък второто не е добре? То, Феодор не ми е симпатичен. Така ли? Хубаво са го пенсионирали. Бран, Феодор! Бран, Феодор! Да се направи друга да пробва. Хора, днес ни откраднаха доста време от предаването, затова бързам да обявя една реклама, за да ни остане време за една изключителна красавица. Много я харесваме, една от любимите ми мис България, Румина Андонова Тасевска. Днес ще бъде при нас на кафе. А освен това пък с нощи изненадващо отпадна в капитанска битка Криси. Един от много готините участници. Един от най-симпатичните, интелигентни участници. И той днес ще бъде при нас. След рекламата продължаваме.